Здравейте! Днес реших да си поговорим и по-точно да ви дам 24 новогодишни ритуала за повече любов, здраве и пари през новата година, през 2023 година. Всяка нова година очакваме с нетърпение какво ще ни донесе. За много хора първите няколко дни от новата година са изпълнени с ритуали и традиции, които имат за цел да помогнат за началото на новата година, изпълнена с просперитет, любов и изобилие. За много от нас започването на годината с чиста къща, ново облекло, бельо е част от живота ни, откакто се помним. Но има много други традиции от цял свят, които хората вярно следват и които всички ние можем да включим в обичайните си навици, въз основа на това, което искаме за живота си през новата година. И нека да започваме. Първият, но не по важност, ритуал е: пуснете малко злато в чашата си за шампанско. Има хора, които вярват, че да сложат златен пръстен или някакво златно бижу в чашата си за шампанско и да пият от него е същото като да пият за богатство през новата година. Всичко това е уникално, но внимавайте, докато отпивате глътката шампанско, да не глътнете и бижуто. Вторият ритуал – търсете половинката си през новата година. Някои хора вярват, че ако искате да се ожените или да намерите специален човек през следващата година, тогава трябва да седнете и да станете три пъти подред след удара на 12 часа. Следете часовника, за да сте близо до стола в полунощ. Изчистете застоялите енергии, третият ритуал. Хубаво е да почистим всеки ъгъл на домът ни. Това включва тавана, рамките на вратите и прозорците, подлеглата, диваните и мебелите. Просто взимате една метла и започвате да почиствате. Уверете се, че няма остатъчна мърсотия, когато започне 2023-та. Знаете, че застоялата енергия въобще не е полезна. Почистете лошите енергии. Избършете пода си, като се уверите, че сте почистили ъглите с смес от вода, карамфил, розмарин и босилек. Почистете цялата лоша енергия с тази смес от хората, които завиждат на вас и на вашето семейство. Украсете с лилаво и златисто. Внесете лилаво и златно на вашата новогодишна маса. Това са цветовете на просперитета и здравето. Можете също така да обмислите поставянето на лилави и златни декорации в други части на вашия дом. Носете нещо ново. Чисто нова дреха, за предпочитане червена, ще привлече просперитет и страст. Чисто новите неща, близо до кожата ни, помагат да посрещнем чисто новата година, без минали проблеми. Раздавайте това, от което нямате нужда. Изпразнете живота си от всички неща, от които не се нуждаете. Това ще ви накара да се почувствате по-леки и ще отвори пространство за новите неща, които идват по пътя ви през новата година. Може да дарите, много подходящо е да дарите дрехите, които не ви стават в църква или на места, където се събират дрехи за дарение. Така, яще фасул, който е с ученце, аз така го наричам, не знам точно как се казва. Това е един бяло бобче с черна точка и също така зелено. На юг хората вярват, че ако ядете зелени зеленчуци в навечерието на нова година, ще видите много зелено, което е известно като символ на долара през новата година. Ако ядете черноок боб, така го наричам, ще получите много пари. Яще грозде, когато часовникът удари полунощ. Това е испанска традиция. Изяще 12 гроздови зранца в последните секунди преди полунощ на новата година.
Трябва да си кажете по едно желание за всяко зранце грозда, което поглъщате. Изкъпете се за късмет. Вземете вана с ароматите, които насърчават каквото искате да проявите през новата година. Помислете за лавандула, която се свързва с релаксация. Роза, тя се свързва с любовта и красотата. Розмарин за просперитет. Можете да комбинирате аромати, за да проявите повече от едно нещо. Ако не е друго, ще започнете новата година чисти и ухаещи на свежест. Запалете свещи, за да насочите положителната енергия. Свещите с различни цветове привличат различни енергии. Не забравяйте да включите зелено за здраве и пари, червено за любов, жълто и оранжево за просперитет. Започнете новата година с целувки. Тъй като повечето ритуали от цял свят препоръчват да започнем новата година, като правим нещо, което искаме да продължим да правим често, е добре точно след полунощ, като настъпи новата година, да целунем най-близките си хора. Носете нови дрехи. Някои хора излизат и купуват чисто ново бельо в определени цветове. Има различни цветове, които символизират различни намерения за новата година. Жълтото е за просперитет, червеното за страст и любов, зеленото е за пари. Ако чувствате, че имате нужда от всички тези неща, просто се опитайте да носите всички тези цветове наведнъж. Обиколете домът си с празен куфър с надеждата да пътувате повече през новата година. След като часовникът удари полунощ, вземете празен куфър или каквото и да е чанта, сак. Това е нещо, в което много южноамериканци вярват и практикуват, за да могат да пътуват повече през новата година. Поставете пари в обувката си за икономическа стабилност. Ако искате новата година да ви донесе повишение или повече пари, поставете банкнота с произволна сума под левият си крак преди да обуете обувката си. Ако поставянето на банкнота в обувката обаче ви е странно, това е следващият ритуал, просто я дръжте в ръката си. То е подобно на поставянето на пари в обувката. Държането на пари в ръка, когато часовникът удари полунощ, също се използва за икономически растеж и изобилие. Започнете годината си с десният крак. В Аржентина някои хора правят крачка напред с десния си крак, веднага щом часовникът удари 12, за да са сигурни, че започват годината с десния крак буквално. Следващият ритуал. Много хора правят цялостно почистване на цялата си къща. Логично е да искате да започнете новата година с напълно чиста къща. Изперете дрехите си, сложете си нови чаршафи, изтъркайте плотовете, избършете всякаква лоша енергия от всеки ъгъл на къщата си, за да можете да влезнете в новата година със свеж дом и чистота, чиста енергия. Ползвайте леща, това е другият ритуал. Не само, че лещата е супер питателна, тя дори може да направи годината ви по-добра, ако вярвате в това. Много хора слагат шепа леща в джобовете си, за да посрещнат в изобилие новата година. След това може да вземете лещата, която сте я поставили в джоба си и да я съхраните в някакво пликче до края на другата година. Някои хора също ядат лъжица варена леща, защото това е символ, че годината ще е изпълнена с пари, изобилие, просперитет и работа. Използвайте дребните си пари, за да привлечете финансов късмет и изобилие. Вземете 12 монети, излезте от къщата си и ги хвърлете през рамо, докато гледате срещу противоположната страна на улицата. Смята се, че това носи пари през цялата година. Някои хора обичат да носят бяло, за да посрещат новата година. Някои хора вярват, че носенето на бяло за новата година ще помогне да се отблъснат злите духове през следващата година. Хвърлете кофа с вода през прозореца, за да символизирате пускането.
Освободете се от всяко страдание, сълзи или скръб, като напълните кофа или чаша с вода и я изхвърлите през прозореца или вратата на дома си преди полунощ. Не забравяйте да погледнете и да се уверите, че теренът е чист преди да изхвърлите водата, за да не започнете годината като намокрите някой съсед. Направете списък с нещата, които искате през новата година и нещата, които искате да оставите зад гърба си. Създайте два различни списъка преди началото на новата година. Направете списък с всичките си бъдещи цели, желания и намерения за новата година в един списък и го дръжте със себе си, за да посрещнете новата година. Направете друг списък с хора, неща, спомени, емоции, ситуации, които искате да оставите след себе си и го изгорете преди началото на годината, за да символизирате оставянето на всичко в миналото. След това вземете пепелта или я пуснете във вода или издухайте през прозореца. Облечете се в бяло и се отправете към плажа. Това е ритуал за хората, които живеят близо до морето. Тази традиция идва от Бразилия и е добра, ако живеете на плажа или в близост. Идеята е да отидете на плажа изцяло в бяло и в полунощ да прескочите 7 вълни и да си пожелаете 7 желания за следващата година. Традицията има за цел да почете Йеманджа, богинята на морето. Това не е трудно да се направи в Бразилия, защото там е топло, но ако плажът ви е студен, може вместо това да вземете със себе си бели цветя като дар на океана, за да не се налага да скачате там сами. И така, това бяха тези 24 ритуала, вярвания и традиции, които исках да споделя с вас. Аз лично ще направя някои от тях. Някои от тях са много забавни. И така, може да ми споделите кой от ритуалите ви е харесал, кой ще направите. И ако знаете някакви други ритуали, може в коментар под видеото да го споделите с мен. Това беше от мен. Желая ви един уникален ден, изпълнен с много положителни емоции. Бъдете здрави, щастливи и изобилни. Благодаря ви, че бяхме заедно.